Има десетки събития, сред които шествия с концерти и разнообразни инициативи за деца, ученици и студенти. Как протича празникът там, в Пловдив? Ще ни каже сега Илиян Велков. Илиян, здравей! Здравейте, здравейте от Пловдив. Празнична атмосферата тук. В този час тръгва шествие от хуманитарната гимназия, което ще премине през главната улица и ще стигне до военния клуб. А точно тук на стълбите на Каменица шествието ще бъде поздравено от хора на пловдивските момчета. Кажете ни, какъв празник е днес, знаете ли? Днес е ден на народните будители. Кои са нашите будители? Чернолизец, Храбър, Паиси Хилендарски, Петър Берон, Христо Ботев. Добре, с каква песен ще поздравите шествието, което ще мине тук след малко? Ами, с песента на Кирил и Методи, Де е България и химна на Пловдив. Ти защо си част от пловдивските момчета? Защото ми харесва да пея, харесва ми да съм на концерти и да съм сред хора. Добре, до нас е Емилка Толедова, която е диригент на хора. Кажете ни, как възпитавате хора на пловдивските момчета, Стефка Благоева? Честит празник на всички! Хора на пловдивските момчета Стефка Благоева работи в Центъра за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс Пловдив и там ние заедно с стотици други деца, които участват в различни художествени състави, в различни школи за научно обучение по различни дисциплини, също така и спорт, обучаваме децата, развиваме техните таланти специално при нас и ги учим да бъдат горди, че са българи и чрез музиката да откриват света около тях. Виждаме, че сте се подредили всеки момент. Тук ще мине и шествието. Кажете ми, какъв е смисъла на обучението, което ми давате на децата? Знаем, че пътувате и до чужбина, запознавате ги и с съвременните будители, с будителите, които на практика са причината да празнуваме днешния празник. Обучението в нашия хор вече 50 години почти се доказва, разширява кръзгозора на децата, обогатява тяхната култура, изпълненията ни, концертните ни изяви в страната и чужбина, които са изключително разнообразни и свързани с различни жанрове на вокалното и вокално-инструменталното изкуство, изключително много развиват вкуса и културата на децата, но не само това, и техния интелект. Тук са изключително умни момчета. Аз успях да поговоря с някой от тях. Кажете ни, вие направите половин крачка напред. Вие от колко време сте в хора на момчета? Мисля, че вече 5 години. Кое ви кара толкова време да се отдавате на музиката в извънкласно време на практика? Може би любовта към изкуството и желанието ми да пея. Добре. А вие? Какво ви мотивира да сте част от хора на момчета? Ми мотивираме това, че постоянно съм сред момчета и деца, които, нали, с които да играя. И когато пея, се отпускам и се забавлявам. И да творите заедно. Добре, коя е песента, с която ще поздравите хора и дали може да запеете началото? Да. Съвсем импровизирано ще запеем една от песните и трябва да се подреждаме, защото шествието, както разбирам, е тръгнало. След малко ще прозвучи със съпровод. Сега специално за зрителите, за вашите зрители. Благодарим, за което оставаме ви с атмосфера на хора на пловдивските момчета, след което идва и шествието по повод Деня на будителите. Честит празник от нас! Благодарим на